към новините от света. Европейският съвет реши да започне преговори за присъединяване с Украина и Молдова. Това заяви председателят на Европейския съвет Шарл Мишел. Той допълни, че Европейската комисия е дала статут на кандидат на Грузия. Стана ясно и, че блокът ще започне преговори с Босна и Херцеговина, след като бъде постигната необходимата степен на спазване на критериите за членство. Шарл Мишел прикани комисията да докладва до март с оглед вземането на такова решение. Според Мишел, това е ясен сигнал за надежда за народа на Босна и Херцеговина и за целия континент.